Аз първо да се представя, аз викам Цунески Стоймир. Роден съм в село Драмче, Ковачка Мала. И там още старите се научих да свира с отемен. От по-малече, от 6-7 години, на дедо брат, брат на него, с овците си одехме заедно и он правеше чеменцата. И аз го питах, дедо, що правиш чемене, какво се свири, така се свири. И се научих от него. После свирял съм на църкви там, на Марин Валок, се викаше, на църквата. И онка свиреше, онка играше с жените, дойдеше с тие там с остепциите. От курбан се редеше от каща на каща, които имаше по две бравшета се колеяше и се донасеше курбана там. И пред да се, той кувар ще си го прави там, додека се подели, ора се прави, чеменя, песни, на песни, на песни се играше. Радка беше там млада невеста, на Радка Цалива, водиме там та нова църква, с осматим. И много интересно това е било. Коя се ожени невеста, Радка Цалива и така, натам. Душ. Може сега да посвиря. Кажете ни нещо за вашето чемене. Кога е направено? Чеменето е направено 55-та година. А аз съм 56-та. Пред мен е по-старо това чемене, инструменто. И я го после малко обновах, беше скършено. Полупчето му направих. Те сега има малко чифичка, една тя му е измена. И така по-стално да свира, че се по-науча. Сега мога да ви засвира. Да, що аз знам, копачката, ситната аз свиряше, и зармо. Конец и бе. Скина се това. Ей, да му гледам матери, изключи. Я сега ти искам една песна, та е стара, много песна. Купила ми мама жълти пъпунчета. Дедилева свираше, я слушах. Айде, циганчите, зад свирят, аз съм по тебе, че карам, аз съм по-слаб свирач, ти си стар свирач. Али си, али си, али си. А? А, добре.
свирим, ајде ред се редот. Ајде бе, ама, чека, да? Ако ми кажеш, ќе го питаш на него посебно. Да, да, јас ја кажах, ајде, засвија ти. Може да се пита. Да. Ајде, засвија ти, јас ќе ја поја. Yeah.